Златната рибка, която изпълнява желанията. Знаем приказката за златната рибка. Къде живее тя? Хайде да я хванем тази рибка и тя да ни изпълни желанията. Къде живее? Да, знаем приказката. Там в реката рибаря я хванал и тя му изпълнила 3 желания. Аз ще ви разкажа за една друга рибка, която не изпълнява само 3 желания. Тя изпълнява всички желания. И къде да я намерим тази рибка? Тази рибка живее в нас. Това, което изпълнява нашите желания, е нашето съзнание. Това, което е тук, точно тук, на нивото на сърдечната чакра, това изпълнява нашите желания. Можем да говорим съвсем обикновеничко, можем да говорим и по-научно за нещата, но знаете ли, и аз не осъзнавах това, докато не започнах да уча за квантовото съзнание и да усвоявам квантовия скок. Как нещата да се сбъдват ей така и по-бързо. Не да ходиме много време на психолог, на психиатър, на коучинг, при различни, да учим, да се обогатяваме, да тренираме, да медитираме, да правим всичко и това да се размива във времето. От кога си започнал? Ами от преди 10-15 години. От кога започна да работиш за усъвършенстване? Ами от 25 години. Ами, какво да ви кажа? Много могат да отговорят по този начин. Много. И да, ние не знаеме. Ние наистина не знаеме какво значи златната рибка вътре в нас. Никой не ни е обяснил, но дори да са ни я казали, ние просто го подминаваме, защото искаме някой друг да го направи това нещо за нас. И да, как точно искаме да разберем? Ще ви кажа. Ще започна да ви разказвам как точно се случва всичко това. Как се изпълняват желанията? Да, първо трябва да имаме желание. Първо трябва да имаме желание за нещо. Желание за промяна. Това е първото нещо, което искаме. Промяна. Промяна. Трябва да променим нещо, защото да, не харесваме това, не харесваме онова, не харесваме много неща в живота си. Трябва да ги променим. Трябва да направим така, че нещо да бъде хубаво, да се чувстваме вау. Затова живеем, за да се чувстваме и добре. И какво да направим? Как да натиснем копчето да се отвори вратата, да влезем в това съзнание, или тази рибка да излезе и да ни попита какво точно искаш? Ето ти го. Трябва да разберем какво е това желание и как точно да поискаме, как да изявим, как да прокламираме нашето желание. Всеки има собствените си желания за различни неща. Някой иска да има пари, друг иска да има кола, друг иска да има апартамент, не, къща. Искам и на морето, искам и на Балкана, искам добри взаимоотношения, искам да имам собствена фирма. Искаме. Да, много неща искаме. Но трябва винаги да знаем, че всяко нещо трябва да бъде поискано искрено. Трябва да бъде поискано така, че да бъде чуто. Защото свойството на желанията е да се изпълняват. Както свойството на Слънцето е да свети, да топли, свойството на желанието е да се изпълнява. И какво се случва? Искам пари. Това е най-честото, което искаме. Какво беше? Дай ми пари, пък акъл не ми давай. Айде сега да ви дам малко акъл за парите. И за желанието да имаме пари. Всички го искаме. С пари се живее, трябва да платиме за нещо, за да го придобиеме и така. Така, искаме пари. Първото, казваме хоп и да, тези пари ги има. Парите по принцип в света ги има като количество са много голямо число, което даже и аз не мога да изрека. Много пари има.
Така. И те на квантово ниво са някъде. Те ги има. Как обаче ни тези пари да ги придобием, за да са в нашото джобче? Как кода за получаване на това е: аз искам пари и да, на това ниво парите ги има. Но на това ниво, на другото ниво, има нещо друго. То сега откъде да ми дадат тия пари? Кой ще ми ги даде? Дали от тотото ще ми се паднат? И започват едни такива умувания. Умът няма нищо общо с съзнанието. Той веднага започва да прави всичко онова, за да не достигнем до нивото там, където са парите. И какво се случва? Кое е по-силното? Съмненията ни, как можем да ги получим тия пари, или едното количество пари, което има не само толкова. Трябват ми, да кажем, 10 000 лева, защото трябва да си купя нова кола втора употреба. И да, 10 000 лева колко са в тая вселена? Колкото е това листенце, толкова са и 10 000. Просто са 10 000 лева, някаква енергия 10 000. Но започват едни съмнения. Ами сега откъде да ми дойдат, ами ако ги взема на заем, ами ако някой ми ги даде, ами ако как да ми паднат отгоре или изобщо. Да, и така, енергията започва да слиза надолу. А тези пари ги има на това ниво. Как да си ги вземем? Като засилим енергията вътре в нас. Когато поискаме, когато ние сме изявили желание да имаме количество пари, това се е материализирало на квантово ниво. Някъде там тези пари ги има, но как да ги притеглям към себе си? Как ние да ги придобиеме тези пари? Ето това е нещото, с което се занимава квантовата физика, квантовото съзнание. Как съзнанието ни да изпълни нашето желание. Ако се интересувате от тази тема, която е обширна, която е вълшебна и искате да поработите със себе си, със своето съзнание, моля, пишете ми отдолу. Ще продължа да снимам видеа, за да мога да ви открехна до някъде вратата, какъв е пътя към съзнанието и как ние, когато искаме, получаваме нещо друго и защо получаваме другото. Ще ви обясня защо получаваме другото и как да направим така, че да не получим това, което не искаме. Защото то също е желание, което ние сме изявили. Така че очаквам коментарите ви долу и дали искате да продължиме с тази тематика.